Здравейте! Тези дни попаднах на много интересно уроче в нета и реших да го изпробвам. Въпреки че в началото бях скептична, резултата много ме впечатли и реших, че трябва да е нещо, което всички вие да видите и евентуално да изпробвате вкъщи, защото би спестило доста пари. Това, което ни трябва, е силиконов пистолет, корда, най-обикновена, каквато се продава по рибарските магазини, перфектни перли и малко тиксо. Целта на урочето е как да си направим в домашни условия перлички, които да използваме за нашите крафтърски проекти. Единственото, което трябва да направим, е да закрепим тази корда, която не знам дали се вижда на клипчето, за някаква повърхност, от която после можем да отлепим лесно засъхналия силикон. Ето така, кордата трябва да е сравнително изпъната. Ето сега ще я закрепим с две хартиени тикса. Това, което аз опитах е, тъй като единия ми пистолет, имам купени за него пръчки, които са ето такива брокатени, така че пробвах първоначално с тях евентуално. Получи се доста добър ефект, така че може и това да се използва, ако имате такива. Ако не, в противен случай, готовите перлички се отцветяват с перфектни перли или по друг начин, но този от всичките изпробвани от мен се оказа най-сполучлив, така че може би перфектните перли. Това, което трябва да направим е, като загрее пистолета, сега ще изпробвам моя дали е загрял, да оформите върху кордата в средата и едни ето такива перлички, като те могат да са различни по размер, в зависимост от вашите си предпочитания. Само че този пистолет още не е загрял достатъчно, така че може би ще трябва да взема малкия за сега, докато този загрее. Ето така. В средата на кордата просто правите капка и оформяте така, както искате да изглежда вашата перличка. В началото, както виждате, имам леки проблеми с върха, но в последствие се придобива един тренинг и върхът изчезва. Правите няколко ето такива, които за сега стават прозрачни, както виждате. Постепенно, както ви казах, се придобива тренинг и формата може да е точно такава, както изглеждат стандартните перлички. Ето тук последните ми станаха доста по-добри. Сега да направим и тези с блокатния пистолет, отпетената клечка, ето по този начин. С тях направо стават ми доста прилични, готови за ползване перли. Имат доста такива блокатени силиконови пръчки, но ги използвах около коледните си проекти. Мисля, че толкова е достатъчно, за да могат да изсъхнат. След като хубаво изстине силикона, знаете, ако сте работили достатъчно често с него, че той придобива един леко матов оттенък, когато е изстинал. Прозрачните ги отцветявате с перфектни перли. Ето аз имам златни и сребърни, съвсем достатъчни са. И между времето, докато чакаме да изстинат, да ви покажа ето така изглеждат готовите. Както виждате, може да не са с най-перфектната форма, особено в първите ми опити, но въпреки всичко, показани на картичка, изглеждат чудесно, мисля. Това са златните, това са сребърните, а ето така изглеждат тези, които са брокатения силикон. Лесно се отлепят, сравнително лесно се отлепят от кордата и след което могат да се използват. Ето по този начин изглеждат и доста симпатични перлички. Ето така. Ето. Съответно, приложението си знаете много добре. Аз лично използвам доста такива в проектите си, било то за тичинки на цветята ми или просто за някакъв цветен акцент, така че ми харесва как става. Ето това са готовите вече. Когато тези изсъхнат, ще ги намажа. Мисля, че обаче още малко. Трябва да сте сигурни, че са добре изсъхнали, защото знаете, не е приятно човек да се изгори с силиконовия пистолет. Значи, силикон е доста горещ. Най-добрият начин, попитах с четка, но не се получи, който намерих е чисто и просто ето така да се намажат. И добиват много приятен сребрист оттенък в този случай. Ето така. Трябва да сте сигурни, че и повърхността, на която ги слагате, позволява да бъдат отлепени, защото аз пробвах на няколко варианта
Не навсякъде се отлепваха чудесно. Не съм убедена, че и тук ще се отлепят, но сега ще опитаме заедно. Така. Ето, мисля, че станаха доста симпатични. И сега просто отлепваме формата и бавно. Ако не стане, мисля, че вероятността да се отлепят с нож, само че още не са достатъчно изсъхнали, ще си послужим тогава с един нож и мисля, че тогава ще се отлепят без проблеми. Ето така. Лекичко и внимателно. Да, още малко може би трябва, за да изсъхнат, но за целите на клипчето ще ви ги отлепя с така. Ето така. Както казах, малко повече тренинг, за да ги направите в чудесна форма. Ето тук последните. Сега ще ви покажа. Мисля, че са доста прилични перлички. Ето по този начин. Малко с помощ от страна на кухненския ми нож. И резултата е слепените ми перли. Така, ето ги готовите както изглеждат. Не знам доколко се виждат. Но тези, особено по средата, ето тази си станаха едни чудесни перлички, които ще намерят приложение още в следващите ми картички. Това беше от мен за тази вечер. Довиждане!